go, you fucking get them. You sit for 50 minutes, someone comes around, BOOM! Излезе тук. Чакай, чакай, чакай. Не. Хит! Хит! Medic! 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 Get some, motherfucker! Ето са гетва. Добре. Откъде? Минаваме леко в ляво, разгръщаме се по цялата дължина колкото можем. РПГ-то! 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 Тук бързо, бързо, бързо! Бързо! Давай, стреляй към... Его, отпред му е кутията. Включено е, зелено ли? Всичко е ток. Давай, готов си. Давай, стреляй. Стреляй. Достатъчно близко е. Имаш рейнс, давай. Прикрий се! Ти го уцели веднъж? Не, втори път не! Не, датчика е отпред само. Добре. Не може да няма път. Айде всички. Ники, Ники, Делта. Цялата Делта насам. Делта! Цялата Делта. Да, да. Да. Давайте първи. Втори къде са? Айде целя втори, давайте! Втори! Дайте втори! Коста е! Екипировка! Дай, ни тръгваме. Пацо, що не си ходиш хората? По-бързо. Не, не искаш. Добре, разбрах. Не т***е. Три-три, дори да изпреварите 3-2 не е голям проблем, там се групираме. Въпреки това целта ни е да пресичайте пътя! Ясно, разбрах, добре. Първи и втори отряд, опитвайте се да задържате контракторите, като цяло отиваме на границата. Те атакуват, давайте 3-2! Атака, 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 атака! Атака! Дайте! Дайте! Атака! Дайте и 3-1! Стой там, медика, стой там! Не, там си добре, задължително трябва да седят хора тука! Още напред! Пацо, идвай насам! Вземайте там дърветата! Аре, още! Още! Давайте още! Сами се движат! 3-2! Давай! Дай, дай, дай! Пред нас някъде сградите държат, той е каф. Давайте още! Okay. Get them up so we can get them to our jail. And I'm not saying what we're gonna do to you. Is that enemy? Идеално, идеално. Там задържахме. Тук какво се случва отпред? Ah, sorry, buddy. I thought you were speaking Bulgarian. Yeah, get some. Get some! Добре, окей. Добре. Контакт фронт! Контакт фронт! Контакт фронт!
тръпни се! Френч. Добре, добре. Да. Още един до него. Не, той е същия. Засипа зад гумите друг. Стой ниско. И то смоли да... Еми, мув! Мув! Е! Контрактор, the hunters. Окей? Yes, we know. Окей, окей. But these guys in front, they're not contractors. No problem, kill him. Yeah, of course. Kill him all. Something did. Да, на ръба е бейсболка. На гуми. Контактът е пред нас! Контактът е пред вас, буквално! Пацо! Дай картечката тука! Ай, моля! Дайте влезете от там! Имам чувство, че е тук вляво някъде. Иска, че са малко. Нашите, що не се показват там? Але, в дясно! Между двете метални е някъде! Разбрал. Идвам. Просто губим. Контакт вляво! Губим време по този начин. Отзади! На храста. Хит! Ударна. Още хора тук! Хора на моята позиция! Как се активира? Да! Наши са! По причина не снима. Червен! Червен ли си? Червен. Окей, до всички останали. В момента сме 6 човека на доминация, 3 я държим. Искам да подсигурите втора. Имате поне един враг на първа и пратете поне 3 още да дойдат да ни помогнат тука. Направо да цепи директно през трафа и към нас. На доминация 3 край. Да. Виждаш ли къде?
Ти изпълни ли си квотата, да? От дървото на върха на дървото. Предвам ти да пресечеш от среща. Предвам ти да пресечеш от среща. Нищо ще видят. Психично болен не съм. Двама в момента седят на гледата. Да, ще навиди. Стой, стой. На две клетки са от нас. И гледат кое. Веко и тук! Няма как да... Те знаят тук ти отсъщи. Как ще знаят, бе? Идват като тако се чаха да ми влядат в френч. Всяко направи. Ко направи, бе? Абе, къде е с граната, бе? Нямам други патрон. А, имам твоя. Не, аз ще го взривя. Аз ще го взривя.